Манино! Значи трябва спешно се действа. Гледа от другата страна на камерата, пък трябва да гледа тук. А Балериньо, какво го чака за напред? Издали ли са ти вече? Можеш ли да ни Не кажеш? ми казват сценаристите. Те подхождат към мен така лековато. Ще си наплюя камерката. Малко по-надолу. Ние тук снимаме ние. По добрия стар начин. Със секс. Айде да се обърне малко, че... И той вече не е вътре влязъл. А, не в този смисъл. Не. Величко жив ли е? Чакайте Величко дали е жив, той камерата да е добре. Нека се смяти. Как не ви е срам, бе? Още сега всички отивате в ареста. Мене ми прибирайте ме, хръстовете в храстите с оръжие. Всичко да е с х. С х да е. Виждам те през цялото време. Да, показвам цялата си палитра днес. За сряда също няма. Имам две реплики и не мога да ги запомня. Ивчето. Трябват пари. Така е с нашата памет.